Здравейте, зрители на RAMSOLJ. Дауали е фестивал на светлините в Индия. RAMSOLJ иска да отпразнува този фестивал на светлините също с всички вас. RAMSOLJ пожелава този Lights Brilliance да прогони цялата тъмнина в живота ви. Просто запалете свещ на 24 октомври, за да донесете само светлина в живота си. Желая на всички ви много щастлив празник на светлините. Честит Дивали!